Приятел си в Сълбок ли живееш? И ти правят проверка ли? Господин полицай, сега се размирате с каруцата в насрещното, момчето живее тук, аз живея в офиса и се ми проверят документи. Наша лична карта. Приятел, защо не му кажеш, че живееш тук и да не ти иска още документи? Сега с каруцата се разминаха в нас. Излизаше господин полицай каруцата, видяхте ли излизаш? Да, с номер. С номер? Тия знаци не значи ли еднопосочна улица? Не, са теглени от конска тяга. От конска тяга? А този знак на житница там какво значи? Не. Това общината разрешава. Какво община господин полицай? Какво значи нарисуваната каруца на знак? Чакай, приятел, чакай малко да изчакаме да ме проверят и мен. Да, не са наркотици, спокойно. Кажете, господин полицай, защото се разминахте с каруцата в насрещното. Каруцата аз се надявах да я намалите, за да ви настигна. И да ви попитам, защо каруцата излиза от еднопосочната улица и вие се разминавате с нея най-спокойно. Значи спряхте го момчето и мен за проверка, виж кой бог пише, 8 едва нагоре. Не хванете, сега отивам при момче, където пак са му разбили кола. Вечерта, що не обикаляте? Къде е това? Къде ще го разбили? Господине, няма да ви чакам. Снимато, господине. Хубаво е, ама трябва леко да подбирате. А не момчето спретното нормално си върви, него ще го такова. Аз ги гола да ги настигна, защото ги виждам как се разминават с каруцата, разбираш? Мене ме грабиха акумулатори, кабели. Тук нощно време сме като кочкарник идва да ни крадат. Да направи полицията. Ами поне там да не подминавате нарушение и по случайно нали видяхте две момчета спрях. Добре, знак с нарисувана черна каруца, забранителните с червен камп, какво значи? Тук е лява зад каруца. На житница, веднъж с тебе, когато бяхме, вие дойдохте, нали помниш? Този нарисувания знак ти на каруца, знаеш какво му каза? Знаеш какво му каза? Викаш му, изчезай, изчезай. На този с каруцата. Какво? Става просто нали го изволихме там да не милява. Не, поне тук го сприва човек. Да му кажеш, влизаш в една посочена улица едното и нямаш право да си в този квартал изобщо. Да му кажем какво нещо, той е гражданин. Гражданин? Не, това е много интересно за тогава тия знаци, значи се излишни. В лагера няма да... Виж са, скоро... А на житница на входа забелява ли се знак? Но той там е влезнал. Той там е влезнал. Отдолу. Идва оттам. В скоро време няма да има каруца. И ще ги вакат по цяло. Добре, ай. Чао. Дали да си задържате? Не. Чао, специално.